Интригата кой как ще състави правителство стана причина за размяна на политически реплики между представители на част от партиите, които ще влязат в новия парламент. Европейските министри на здравеопазването не успяха да излязат с общи насоки за използването на AstraZeneca. Отделните страни ще трябва да изработят собствен подход при прилагането й. Тежка катастрофа между тир и цистерна на автомагистрала Тракия с един загинал човек. Цистерната се е разцепила на две и превозните средства са се запалили. Движението в посока София все още не е отворено. По света и у нас 18 започва Добър ден. Тир и цистерна се сблъскаха тази сутрин на 6-я километър на автомагистрала Тракия. В резултат на удара цистерната се е разцепила и запалила. Автомагистралата беше затворена за часове и в двете посоки и все още е затворена в посока Пловдив. Наживо от мястото сега включваме Зоя Велинова. Зоя, какво става на мястото на катастрофата? Здравейте, цял ден следя катастрофата и наистина, признавам си, очаквах, че след обед ще бъде отворен посоката София-Пловдив, но както каза и ти, тя е затворена. Образуваха се километрични опашки. На практика магистралата Тракия е затворена повече от 10 часа. Всички автомобили, тежки и леки, са принуждавани да се движат с 5-10 км в час, виждате зад мен, и да минават по обходен маршрут Нови Хан, Вакарел, София и обратно. В същото време, виждам много добре тук посоката Бургас, Пловдив, София, магистралата е отворена. Това стана днес към 12 часа по обяд. Наши зрители се обадиха в редакцията ни и ни споделиха, че са чакали на опашка, чакали са в задръстването повече от 2 часа, изпратиха ни снимков материал и причината за това, за съжаление, е днешната катастрофа. Ето подробностите какво доведе до нея и какво се случи днес. Вижте в следващия репортаж. Сблъсъкът е станал рано тази сутрин към 7:30 часа. Разлялото се гориво от цистерната предизвика огромен пожар, който се виждаше от километри. Към мястото на катастрофата веднага бяха изпратени 7 екипа на пожарната, линейки и полиция. В резултат на удара шофьорът на цистерната е загинал, а другият водач е ранен. На този етап не може да кажем каква е причината за инцидента. Възможно е, например, водачът да му е приушал, възможно е да е заспал, а е възможно е да е бил засечен от друг автомобил. Съмнително или по-скоро необичайно е било движението на цистерната, която в последствие се е запалила и по първоначална информация е изгорявала и нейният водач. Заради катастрофата автомагистрала Тракия беше затворена и в двете посоки. Движението се извършваше по обходен маршрут по пътя Вакарел, Нови Хан, София и обратно. Това предизвика километрични опашки и от тук изнервени шофьори. Трябваше по-долу да отбият движението и да се мине някакъв обходен маршрут Ботевградско и пак оттам да се включим Елин-Пелин и така нататък, защото тук е мазало. Аз имам работа и срещи в Пловдив, в които са ми след час. Най-вероятно ще закъсне. В 12 часа пожарът беше потушен и движението по автомагистрала Тракия в посока Бургас за София пуснато, но не и в обратната посока. Това, което мога да добавя, е, че те първа се очакват подробности около катастрофата, около причината за нея. Преди минути говорих с прес-центъра на МВР. За съжаление, новините не са добри. Не се знае кога тази вечер и дали въобще тази нощ ще бъде отворена магистрала Тракия в посока София-Пловдив. Така че това, което остава, е да призова шофьорите, ако нямат път специално в този участък, да намерят обходни маршрути и въобще да не се доближават до 6 км на автомагистрала Тракия. Към вас, колеги. Да, благодаря ти, Зойче, за включването. България поиска обща позиция на Европейския съюз за вакцинацията с AstraZeneca. Европейската агенция по лекарствата обаче обяви, че отделните страни трябва да изработят собствен подход към британската вакцина. В България медицинските власти препоръчват жени под 60 години да не бъдат вакцинирани с препарата, а за тези с повишен риск от тромбози в тази възрастова група да се предлага алтернативна вакцина. Подробностите от Гергана Гайдарова.
По данни на Европейската агенция по лекарствата, при вакцинирани с AstraZeneca над 25 милиона европейци, нежелани реакции, свързани с тромбози, са засечени при 88 случая. ЕМА потвърждава, че като цяло съотношението полза-риск е положително и ваксината може да бъде прилагана. Но към момента намира възможна връзка с прилагането на ваксината и тези изключително редки нежелани лекарствени реакции. Затова и в България при жени по 60 години с предпоставки към тромбози се въвеждат ограничения. Всеки един лекар в страната знае какви са рисковите фактори за тромбоза и следователно в информираното съгласие и с разговора с пациента трябва да предлага различна ваксина от AstraZeneca в тази възрастова група. За жените по 60 години, при които няма такива рискови фактори, използването на британската ваксина е допустимо, но трябва да се следи за следните симптоми. Задух, болка в гърдите, подуване на долни крайници, продължителна болка в корема, главоболие или размазано виждане. Затова е изключително важно, ако някое лице, на което е поставена ваксина, има такива симптоми, да се консултира с медицински специалист и съответно да бъдат предприети максимално бързо действия. Редица европейски страни вече също взеха решение за различни ограничения при прилагането на препарат. В Норвегия и Дания е изцяло забранен, а в Испания е допустимо да се използва само за хора над 60 години. В Италия и Германия се препоръчва да се ограничи прилагането му при хора под 60 години, във Франция под 55 години, а в Великобритания под 30 години. Полезно е да кажем и какво не препоръчваме. Не препоръчваме да се спира всякаква вакцинация, за който и да е отделен човек, в която и да е възрастова група. Препоръчваме една ваксина пред друга за определена възраст, но заради максималната предпазливост, а не защото имаме сериозни опасения за безопасността. От Европейската агенция по лекарствата уточниха, че държавите трябва да изберат подхода си към вакцинацията с AstraZeneca в зависимост от нивата на заболеваемост и наличието на алтернативни ваксини. В България заболеваемостта в последните две седмици е спаднала с 7%. От общо 13 890 поставени в последното денонощие ваксини, 1560 са на AstraZeneca. Учениците от началния етап се връщат на училище от 12 април. Връщат се и част от тези от 5 до 12 клас, така че общо в училищата да има до 40% от учениците. Големите отново ще се сменят по определена схема. Приоритет ще имат 7 и 12 клас. От понеделник в училище се връщат малките ученици от 1 до 4 клас. Връщат се и 7, 8 и 10 клас, като тази група ученици ще учат до 23 април. Като втора група от 26 април са заложени 5, 9 и 12 клас. Те ще учат чак до 14 май заради почивните дни около празниците. Последни на 17 май в училище ще се върнат 6, 11 и отново 7 клас. На настоящия етап считаме, че е разумно от 5 до 12 клас до 40% от учениците да се върнат. Това са 3 от 8 класа, плюс всички паралелки в училища с една паралелка в клас. Пак подчертавам, това е режима, който беше до 22 март, когато преустановихме присъствения учебен процес. Ще бъдат също така разрешени практическите занятия, дуалната форма на обучение. Разхлабване и на друга част от мерките. От 12 април отварят изцяло заведенията с капацитет от 50% и ще работят 1 час повече от сега до 23 часа. От 16 април отварят и моловете, а от 29 април барове и дискотеки отново на половината от капацитета си. Интригата кой и как ще състави правителство стана причина за размяна на политически реплики между представители на част от партиите, които ще влязат в новия парламент. Липсата на ясно изразено мнозинство и сложните сметки за евентуална коалиция напрегна политическите отношения още преди завъртането на парламентарната рулетка за връчване на мандат. На този фон премиерът и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов се отказа от депутатското си място, а в коалицията Прави се мутри вън, назрява разцепление. Повече подробности от Николай Минков.
Премиерът и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов използва личния си профил във Фейсбук, за да обяви, че се отказва от депутатското си място. В него той пише, че след като е победил в преките сблъсъци с неговите опоненти, не се нуждае от депутатски имунитет. След като провери как протича ремонта на свлачището край Рилския манастир и запали свещ в Светата обител, той направи анализ на изборните резултати. Аз съм благодарен на Господ, защото от 31 многомандатни избирателни райони моята партия печели в 24. ДПС в 3, Слави в 1, БСП в 1. Той призова политическите опоненти към толерантност на базата на резултатите от вота. Следващата партия след нас, разпространена в цялата страна, има 3 района взета. Ние имаме 24. Считаме ли, че сме победени, слизаме и не трябва да сме доволни с това, което сме направили? Просто както ние проявяваме винаги скромност и толерантност, така и те да проявяват. С един район или с два района да имаш претенциите, че си взел 31 и се вижда. Ние с 24 пък си мълчиме. Днес от ГЕРБ очертаха няколко сценария. При първия партията предлага структура, състав на правителството и програма за управление. Ако не срещне подкрепа, ще мине в опозиция. Така при втория сценарий Слави Трифонов трябва да поеме своята отговорност. Стана ясно думите на Тома Биков. Да видим техните предложения, го казвам абсолютно добронамерено. И господин Станислав Трифонов трябва да излезе и да каже какви са му програмните намерения. Би било пък жест на политическа отговорност. Самия той да се кандидатира. Какво има, какъв е, защо да е странно това? Лидера на втората политическа сила е потенциален министър-председател. От ГЕРБ са готови да подкрепят такова правителство, но без да отстъпят от тяхната програма и философия. Бъдещи коалиции и управление обаче извадиха на светло противоречия в Изправи се мутри вън. В деня започва на БНТ, Николай Хаджигенов се обяви за правителство на мълцинството, излъчено от партията на Слави Трифонов с широка парламентарна подкрепа. Те решат да го направят, ние ще ги подкрепим колкото можем, по всевъзможен начин, защото това е правилно. Може би не ми харесва подкрепата от БСП, но ние нямаме друг избор. Ако искаме да убием ламята и корупцията, ще вземем подкрепата на БСП. И не това не означава да се оженим за БСП, не това не означава коалиция. Втори въпрос, който знаем от времето на протестите. Какво правим, ако ДПС решат да ни подкрепят? Ще кажем, не, вашите гласове няма да ги вземем. Майя Манолова и Татяна Дончева незабавно се разграничиха от Хаджигенов. Няма да позволим никакво петно върху парламентарната група на Изправи се мутри вън. Казали сме ясно, без ГЕРБ и без ДПС. Това е нашата кауза. Нашето категорично намерение, в случай, че някой е решил да се жертва за министър, включително и Хаджигенов, той да не бъде част от нашата парламентарна група. По-късно днес Хаджигенов заяви, че Манолова и Дончева очевидно не са нито гледали, нито чули, нито разбрали какво е казал пред БНТ. От ДПС завиха за посветелна, че на този етап няма да коментират възможностите за съставяне на кабинет. А лидерът на левицата Корнелия Нинова отново атакува Борисов във Фейсбук профила си. Тя го призова преди да говори за БСП да си гледа неговата партия. Нинова посочи още, че след 11 години управление и еднолична власт, той се оказва в ситуация да не може да управлява повече без гласовете на поне още две партии. Британският министър за Северна Ирландия заминава за спешни разговори в Белфаст, след като местни младежи опожариха отвлечен автобус и нападнаха полицията с камъни. Поредна нощ Северна Ирландия е сцена на насилие на фона на растящо разочарование сред пробританските юнионисти заради търговските бариери след Брекзит между Северна Ирландия и останалата част от Великобритания. Влошени са и отношенията между протестанти и католици в местното самоуправление. Нощните размирици по улиците на Северна Ирландия трябва да спрат преди някой да бъде убит или сериозно ранен, заяви външният министър на Ирландия Саймън Ковани. Той призова политическите лидери да работят заедно за сваляне на напрежението. Правителството на Северна Ирландия се събра на извънредно заседание. Британският премиер Борис Джонсън изрази дълбоко безпокойство от насилието, при което през последните дни бяха ранени десетки полицаи. И с нощи големи връждуващи групи се обстрелваха взаимно с фойерверки, тухли и коктейли молотов при така наречените стени на мира, които разделят католици и протестанти в някои райони на Белфаст от началото на конфликта преди повече от 50 години. Сцените, които видяхме с нощи и предишните вечери, са напълно неприемливи. В нашето общество няма място за насилие.
Колкото грешно и неоправдано беше в миналото, толкова е и сега. Дълбокото разделение остава 23 години след мирното споразумение, сложило край на кръвопролитията. То залечи в значителна степен границата между британската провинция Северна Ирландия и Република Ирландия, но Брекзит наруши крехкия баланс заради необходимостта от въвеждане на митнически контрол между Великобритания и Евросъюза. Много католици и националисти в Северна Ирландия искат обединение с Ирландия, докато протестантите и юнионисти са за оставане в Обединеното кралство. Лекарственият регулатор на Словакия обяви, че получената пратка от руската ваксина Спутник се различава от тези проучвани от Европейската агенция по лекарствата и от престижното медицинско списание Ланцет. Регулаторът подчерта, че не може да определи ползите и рисковете от ваксината, от която Словакия внесе 200 000 дози миналия месец. Страната все още не е започнала да я прилага заради недостатъчната информация, предоставена от производителя. Бившият премиер сега вице-премиер и министър на финансите Игор Матович отпътува за Москва за разговори за Спутник. Братислава е договорила 2 милиона дози от препарата. Словашкото здравно министерство направи изявление. В ход са тестовете на още 3 лаборатории, така че очакваме изчерпателно заключение да бъде направено в края на седмицата или в началото на следващата. Това не е нещо, което бихме желали да държим в тайна. Напротив, искаме да дадем на обществото изчерпателна крайна информация. Турция обвини Европейския съюз за протоколния гаф, който остави без стол председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен на срещата с турския президент на 6 април. Фон дер Лайен седна на диван и не скри недоумението си, докато през това време събеседниците и мъже Шарл Мишел и Реджеп Ердоган заеха единствените 2 стола. Това предизвика въпроси в Брюксел, а западните медии нарекоха случая диван гейт. Днес Анкара определи като несправедливи обвиненията към нея. Турция твърди, че разположението на столовете е било по предложение на европейската страна. Визитата е била подготвена от посланика на Евросъюза в Анкара. На тази среща изискванията на Европейския съюз бяха изпълнени и беше приложен надлежният протокол в рамките на тази среща на високо равнище, която се състоя в нашето президентство. Разположението на местата беше направено в съответствие с предложението на Евросъюза. Създателят на платформата за търговия с акции без комисионни, Robinhood, Влад Тенев, официално стана първият милиардер, роден в България, който влиза в класацията на Forbes за най-богатите хора в света за 2021 година. Нашият сънародник е на 2574-то място с нетно състояние от 1 милиард долара. Платформата Robinhood привлече голям интерес от страна на дребните инвеститори и миналата година достигна пазарна оценка от над 11 милиарда. Владимир Тенев е роден във Варна, заминава за Съединените щати през 92-а заедно с родителите си. През февруари той даде показания пред Американския конгрес по случая с компанията видеоигри GameStop. Следва предаването още от деня с Поли и Златарева. Довиждане и приятна вечер!